компактното S3 до флагмана S8. Наш гост е луксозното комби S6. Единствения в България, в уникалния цвят, който е популярен, новия модерен. За да се отличава от масовото A6, спортната версия разполага с някои характерни промени в дизайна. Трапецовидната решетка е още по-изразителна, в бронята са интегрирани 5 бели светодиодни светлини, които подчертават агресивния характер на автомобила. Страничните огледала са с алуминиева окраса, а джантите серийно са 20-инчови. Тази версия, която между другото е изключително приятна, защото е бяла с черен карбон и апликации навсякъде по автомобила, включително и дифузора, който се намира под задния капак, е отново карбонов. Отзад откриваме спойлер, дифузьор и каре ауспуси, които загатват, че под предния капак дреме чудовище. Cabrón, el tipo sale amenazando que me va a tirar, que me va a explotar, usted me va a matar, las ganas de chingar, loco aquí tú estás bregando con el anormal, yo voy a toa con mi lírica y con mi metal, es que tú sabes que los pinas no pueden inventar. Интериорът е съчетание между карбонови и алуминиеви апликации, чудесно контрастиращи с спортния нрав на еската. Ако случайно забравите къде се намирате, S-логото на волана ще ви напомни. И информационният дисплей е 3,5 инчов и има допълнителен дигитален спидометър. A otro que el problema le resuelve, que el león ya no es tan bravo como lo pinta la selva, no en balde seguro, y son unos cobardes, que Dios los guarde de Volto y el Abayalde, no quieres problema entonces salte, lo mío con listo pa, son 20 pesos aparte, en tu compañía todito maman, y en mi compañía todito jalan, en tu compañía. It's the real authentic, leave y'all dented. Forget what you heard, if I said it, I meant it. Did it for real, when y'all pretended. Back for more, starting the war. Двигателят е V-образен, 10-цилиндров, 5,2 литра. Мощността достига 435 конски сили при 6800 оборота, а максималният въртящ момент е на задоволителните нива от 540 Нм. Питате се в какъв диапазон? Между 3 и 4000 оборота. Златната среда за каране. Но ако решите да настъпите педала за газта, имайте предвид, че комбито ускорява до 100 км в час за 5,2 секунди. Ползва техния традиционен Tiptronic. Тази кола го притежава и заради това от Audi са счели, че е достатъчно. Естествено, задвижването е кватро, както във всяка еска. Спортното управление е гарантирано от специалната ходова част, която е подсилена и подготвена за натоварването. Конфигурацията й е 4-точково откачване отпред и трапецовидно отзад.